Здравейте за моето четвърто видео ревю за Трансформър анимацията. Сега в това видео вие ще видите трансформацията на Трансформър анимацията Deluxe Class Soundwave и Deluxe Class Oil Slick. Да започнем с трансформирането. Нека да започнем с по-трудният Soundwave. Това видео може да отнеме 9 минути, не знам. Китарата се разделя, което всъщност е миниконът му. Когато се трансформира, това се пъха максимално нагоре, цялото това навътре. Страничните части на китарата се разделят и оформят крилата на лазерен клюв. Ето го. Лазерен клюв. Сега почнем с нашият приятел Soundwave. Всъщност не е приятел, защото той всъщност е за Десептикон. Ето, Десептиконският символ тук на предницата. Също така ще видите, че като робот има автоботски десептиконски символ. Но да започнем с трансформирането. Бутончетата, ето тези тук отпред, тук през тази дупчица се бърква и се издърпват. Правите 3/4 кръг, ето така да стане. Това е коленото на Soundwave. Сега предницата съвсем лекичко надолу. Съвсем лекичко, само за да може вратите да се отворят и да оформят ръцете. Ето това е тялото, това е гърбът на Soundwave. Ръцете се издърпват по този начин. Ето така. Ето и тук се издърпва също така. Ето така. Китките, ръцете, ето. От тук чрез това манинко бутонче можем да видим как се издърпват китките. Сега гумите напред идват и те всъщност от тях Soundwave атакува със звук. Сега краката се връщат на задната полза и докато се връщат, това парче се избутва. Напред се слага и след това тези болчета тук трябва да се закрият с това. За деца като мен е малко трудно, но щом си му свикнал, трябва да го направиш и ти става лесно и интересно. Ето колко просто. Ето го. Десептиконски символ тук, това е като радио, тук бутончета за сменяне на песни, но да продължим с трансформацията. Стига сме си говорили за песни. Разделяте краката. От това, което направихме тук в дупката, можем да ги свалим надолу. След това, чакайте малко да стигна камерата. След това завъртаме целият таз насам, за да се покажат тези сините парченца тук. Завръщане, обръщане или как там ги искат, краката насам. Прозорците се слагат нагоре и те оформят стъпалата му. Сега главата. Виждате ли ето това местенце тук? От тук може да се бръкне и да се извади главата. Ето. Но Soundwave е готов. Ето го и лазерен клюм. Сега ще ви покажа една интересна полза. Издърпвате с лазерен клюм обратно в китара и чакайте сега.
да ви демонстрирам позата. Изчакайте само още 2 минутки. Ето, наричам позата Soundwave китариста. Ето, вижте го по-добре. Наистина смешно, а? Сега да почнем с Oyoslip, защото Soundwave е готов. Между другото, като работи има два символа. Един тук на радиото и втори отзад на крака. Но да не говорим за символите, а да говорим за реалността. Oyoslip. Виждате обвенова глава, но не си мислете кой знае какво. Тази глава седи на рамото му, а той си има друга. Но защо да ви говоря, направо ще ви демонстрирам. Тези барели тук се разделят. Аз ги бях загубил и като си ги търсих в училището, там една ми каза кацички за зеле. Смешно, а? Тези парчета се затварят. А спусите двигателите, или както там искате да ги наричате, надолу. Това формят стъпалата. Но как така на тези малките ще стъпне? Много просто. Седалката се издърпва и оформя петите. Ето така. Виждате ли? Сега краката ги издърпвате и те от само себе си се разделят. Но при качването навътре за режим на мотор е малко по-трудно. Ето. Вижте как стои. Не пада, нищо не го държи, не се облега на нищо, не виси на кабели. Ето, просто. Сега ръцете се разделят и веднага от сам себе си идва на едното рамо главата. Сега това се върти назад и докато се върти, ще ви го демонстрирам с другата ръка. Първо веновата глава, оттам се разделя и назад. Това надолу. И ето това бутонче тук, не знам дали го виждате, трябва да влезе в дупката, ето тук. Ето сега ще видите как си впасва идеално. Да! Главата само трябва по-малко да се поправи. Сега дръжчиците, виждате, че са много пластични, както и рогата на оведната глава. И те, ето с това ще демонстрирам, че е пластично. Надолу, ето така, по този начин. Сега е време за пръстите. Виждате ли ето това жълтото и това белото? Жълтото всъщност е палеца. Тези трите са остатъка от ръце. Ето. И на другата ръка. Сега за глава. Тези тук на тях се държи, отваря се и ето я главата. Отива нагоре и се затваря обратно. Ето я. Първоначално, като си го купих, помислих, че това е буркан и му се мах. За оръжие ми служда. То прилича на буркан, но не. Ето десетиконски символ тук, черното маничкото. Не знам дали го виждате, но е десетиконския символ. Но Soundwave беше по-голям, но този тук е по-слаб и втален. Не, че има кой знае какво. Бързо минутите свършват, разделя се това и оформя верижно оръжие. Закрепва се на ръката му, а другото се отваря и става на пистолет. Чао, приятел!